Ами, тук е видимо вече за какво става въпрос. 0,7%, но все още прекалено малко е. И скоростта е 6 мегабайта в секунда. Обикновено трябва да е 70-80 мегабайта за писане и четене. Затова няма да го чакаме повече. Няма да има смисъл. Ще му дам стоп. Тук номера само да се вижда ясно. ST като Seagate. HD Tune ще го спрем, за да го спра. Много неприятно.